Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Току-що имах възможност да хвърля поглед върху някои от световните и чужди информационни агенции. И какво да ви кажа? Новината, че ако сирийските сили навлязат в Африн и се сблъскат с Турция, ще се случи изключително голямо бедствие, си стои на първо място в сайта на телевизия Al Jazeera, без каквато и да е промяна или каквито и да било редакции, откъдето можем да направим извода, че няма някаква динамика по въпроса. Другото обаче, което е много интересно, агенция САНА, която е официалната държавна сирийска агенция, съобщава за проведен телефонен разговор между Владимир Путин, президент на Русия, и Тайип Ердоган, президент на Турция, в който двамата са обсъждали обстановката в Сирия. И вижте какъв невероятен, наистина близкоизточен контраст. Това не знам кой арабски сладкодумен писател би могъл да го побере в една и съща сюжетна линия. От една страна нотки и емоции, свързани с очакване за невероятен военен сблъсък и разрастване на военния конфликт. От друга страна, в същото това време, ръководителите на държавите, подозирани, че могат да влязат в такъв сблъсък, провеждат телефонен разговор, сладкодумно решават как да вървят стъпка по стъпка към политическо решение в Сирия, а държавната агенция на страната, която е обект на агресия, отразява този телефонен разговор. Нидал Гафари е тук. Ако той може да обясни този парадокс, аз не мога. То не е парадокс. То е видно, че се заиграва с някакви политически си интереси, които всеки гледа своето да си достигне. Конфликт да е такъв, за който се говори в момента. Аз смятам, че не може да има такъв сблъсък военен. По-скоро ще има едно това викане, крещене така с по-високопарност и то ще бъде обърнато към собствените си народи или електорат. Дали Ердоган в Турция, за да поддържа легитимност. Да поддържат легитимност или за да могат да покажат, че ето ние се борим и вижте аз как въобще не ги не им цепа басма. Като е много ясно, че и един, и други, и трети всички си цепат басма един на друг достатъчно много и всичките се кланят на един или друг ръководител. Дали ще бъде Путин или ще бъде Тръмп. Конфликт между Турция и индиректно с Русия, смятам, че е абсурден и невъзможен. Няма как да се случи, поне за сега. А случи ли се, вече тогава вече последиците един Господ знае докъде се разшири, докъде ще стигне. Добре, обаче могат ли руснаците, вижте пък тяхната роля, това също няма писател, който може на такива нива да разработи образи. Русия е страната, която поддържа, без да го признава, руски наемници. Русия е страната, която защитава режима на Башар Асад. Русия е страната, която организира тройката Русия, Турция и Иран да търси мирно решение в Сирия. Тоест събира иначе стратегически много различни по интересите си държави. И Русия сега балансира между Сирия и Турция по темата кюрди. Как може би забравихте едно нещо, господин Коритаров, че е Русия и тази, която с самолетите си бомбандираха достатъчно грозно, зловещо много места в Сирия. Да, с от името цивилни, на режима. С името на режима, но с техни пилоти, с тяхно оръжие, с техни нови, съвсем нови бомби. Така че показват колко е многолика политиката на Русия и как те гледат някакъв интерес, който си има да достигнат, който за съжаление, аз вече почвам да не го разбирам, даже руски интерес какъв. Какво точно иска? Да, му да го запазят Башар Ал-Асад, прекалено много сили и енергии хвърлиха в подобно нещо. Искаха да ударат и да преустановят военните формирования, които са на опозицията. Можеха много давно да го направят с лекота, не го направиха. Според мен по някакъв начин усещам, че притискат и самият Башар Ал-Асад.
по този начин. Да направи какво обаче? Да направи нещо, което все още не можем да осъзнаем какво е. Защото тези удари, които в момента се нанасят към вече покрайните най-близките квартали вече към центъра на Дамаск, за това, че започва да се обстрелва вече самия Дамаск, което до сега не се беше случвало, нали, много дълго време, ми говори само на нещо, че там се започва нещо, което е вид натиск върху самият Башар Асад. За какво точно е Богу, още не можем да осъзнаем. Другите играчи в конфликта, лидираната от Съединените щати коалиция, тя избледнява ли като роля и имат ли Съединените щати отчетливи интереси в този регион? Според мен в момента нямат освен за да дърпат така мечката за крачето. Да могат да ги подразнат, да могат да покажат, че те съществуват и от време на време да показват сили пред собствения си електорат в Съединените американски щати, да покажат, че ето ние, когато пожелаем, мога да ударим руснаците, да ги размажеме и ги размазахме чрез тези немици, които са там, които са командоси. И това е нашата команда, виж какво ги направих. Тоест това пред военната машина на Съединените американски щати звучи добре. Но голям такъв интерес към това, смятам, че са се договорили, че Сирия ще остане под руско влияние, поне към този момент. И каквото могат да помогнат на Турция, за да се така оправи с кюрдите, смятам, че американците ще го правят да им помогнат, като от време на време ще показват и на самата Турция, че ние можем да играем и другата роля, защото играха и веднъж и така и така. Всичките се завъртяха по няколко пъти. Аз с кюрдите, а против кюрдите. И руснаците бяха аз с кюрдите, а против кюрдите. Дори да допуснем, че това с имитацията на турско-сирийски официален сблъсък е част от голяма дипломатическа игра, но тази игра би трябвало да си дава сметка, че дори да няма преки жертви, това в представата на световното обществено мнение усложнява възможността за политическо и дипломатическо решение на кризата в Сирия въобще. Вие смятате ли, че някой иска да създаде такова решение дипломатическо? Сега, аз точно щях да попитам, ако до тук вече седма година върви тази война, колко време трябва да премине от тук до намирането на каквото и да е решение и наистина някой иска ли да го постигне? Смятам, че няма такъв вече. Първо, което се случи, че трябва да си признава за самия себе си, че като опозиция ние се провалихме. Провалихме се пред това да докажем пред света какви са ни идеите, с какво можем да допринесем за по-добрият живот в Сирия. Сирийската опозиция се провали. Когато самото начало се формираха някакви лидери, които те нямаха кой знае каква гласност или сила на самия терен в Сирия, но ги така бяха добре приемани. При срещите си с ръководителите и в Съединените американски щати, в Европа и ако щете и с Путин в Русия, те не представиха нищо по-различно от това, което е самия Башар Асад в момента и неговия режим. Основните въпроси, които стоят пред който да бъде на власт в Сирия, отношението към Израел, отношението към съседите, отношението към етническия мир, отношението към религиозния мир, по всичко тези наши тогава ръководители на опозицията показаха, че те с абсолютно нищо не се различават от самият Башар Асад. Тоест, идеята, която така остана в всички тези ръководители, че ние се бориме само за да го махнем Башар Асад, да се турим ние над негово място. И затова се спряха много от и финансиранията, и помощта, която имаше към онази опозиция, която беше умерена. Първата фаза, онази опозиция, която идваше по покана на Николай Младенов в България. Затова не успях. След което вече се намесиха с търговците на смърт и в момента те вилнеят на територията на Сирия, като по търговци на смърт разбирам всички тези, които произвеждат, които продават и които ползват всичко, което свързано с войната. Включително нашите заводи в България, като работят вече на три смени и продават до безкрайност с най-голямо удоволствие оръжие, на който могат и на това, участват като търговци на смърт. Никой не се интересува от тези хора, които са жертви на тази търговия. Има ли видим някакъв, поне като контури, като очертания, проект, как да изглежда Сирия?
Няма никой, който да може да го постигне, защото конфликтите станаха много дълбоки. Много трудно ще се намери някой в момента, който даже да предположи, че Башар Асад не да бъде свален, а Бог или Аллах там да му изпрати кончина. Който да е негово място, той трябва да намери начин, при който да принуди всички тези формирования, като ги има военни формирования в момента, или въоръжени формирования, които са на основата на махалата, на рода, на религията, на сектата. И са въоръжени и са си отцепили някакви малки райончета, в които там са си те, които стикнаха да живеят от рекет, от вличания, от грабежи, от завладяване на други територии, както са го правили номадите едно време. Тези хора трябва да бъдат принудени по някакъв начин да остават оръжието. Обаче, когато остават оръжието, трябва да им се гарантира, че те няма да бъдат съдени за всичко, което са извършили, убийства, изнасилвания, защото ако аз не мога да им гарантирам, че те няма да бъдат съдени, те нямат причина да си остават оръжието. И тогава се налага или да се появи един, който е диктатор, ама не този диктатор като Башар Асад, а още по-жесток, който да ги смаже, т.е. да дадем още повече жертви, за да могат да бъдат по някакъв начин развъоръжени тези военни формирования. Трябва да е човек, който да може да гарантира по някакъв начин мира и живота и сигурността на алианите поне, които са немалка част в Сирия. Човек, който да може да гарантира правата и мира на кюрдите и да гарантира целостта на Сирия. Трябва някой, който да може да направи така, че да не се случи това, което стана в Ирак с армията на Ирак, която се разформирова и стана, след това се преобразиха в най-различни други отряди. Трябва някой да ми гарантира, че тези, които са работили за всичките видове мухабарати, т.е. силите за сигурност, че тези хора, които са наброят, може би между 2 и 3 милиона души, че толкова хора в мухабарат... Те не са официалните чиновници там. Има такива, които са по линията на доносничеството. Всичките тези хора трябва да бъдат по някакъв начин гарантирани, да бъдат опростени или да бъдат отложени всякакви съдилища за в бъдеще. И това е всичко свързано само с този така наречен мир, който е въоръженият мир. Финансовия мир. И помним Афганистан, когато приключи войната, конференция донорска и на практика нищо не се получи и там няма да се получи по същия начин, защото Първата война, щатите още когато. Да. Сирийските капитали, които не са малко, над големите търговци, на големите хора, които така и фирми, си изнесаха парите навън. За да се върнат тези пари в Сирия, по някакъв начин, за да започне да се изгражда отново, трябва да им се даде някаква гаранция за спокойствие и за мир, че ще има там, за да могат да... Защото капиталът е плашлив, страхлив е. Ако това не може да им се даде, а то не може, няма кой да им го даде, те няма да се върне. Не виждам кой ще даде пари, дали от арабският, петролните държави, дали ще помогнат финансово, дали ще помогне Европейския съюз, дали ще помогне Щатите или Русия. Това означава вечна война, при това затворена вътре, избиване на сирийския народ. Поне за сега не са намерили някакво решение. И смятам, че независимо от това, че смятам, че политиката на Русия в Сирия е безобразна, но смятам, че и самите те почват да осъзнават, че трябва да се намери някакъв вариант, при който да се премахне поне най-голямата пречка. Това е Башар Асад с фамилията му. Най-голямата пречка е другата, обаче аз почвам да си мисля, нали? Асад е функция от другата голяма пречка. При тия ужасяващи отношения и все по-влушаващи се между Съединените щати и Русия, все по-невъзможно изглежда дори идея за начало на разработване на общ проект, в който със съгласие да стъпат и Русия и щатите. Как да изглежда Сирия като архитектурна единица за сигурност в рамките на Близкия изток. Без такава формула, в която участват и Русия и щатите, просто няма как да стане. И още една трета сила, която ме подценяваме. Третите са функции, нали? Те са Иран, Израел. Не съм убеден, че Израел е само функция. Израел е много водеща в това, защото тя е Постоянната заплаха за това, че винаги може да се появи някакъв режим, който да се, като Иран или като в Афганистан, който да в един момент да реши, че трябва да си върнат Йерусалим, че трябва да хвърлят евреите в морето да ги задат рибите и тем подобно. Ето защо Асад по неизбежно ще продължи да стои.
най-идеалният вариант за сега за всички е този, поне го знаят. Всички са го хванали по един особен начин в междубедрието и го притискат, и го притискат и до там. Но имат нужда този да остане, защото другите варианти за сега са по-лоши от самия той. Това... Имаше един израз на времето ливанизация, колко 15 години беше войната? 20. И Сирия отива към... Война. Може би повече. Даже да се... Не, то за сега е 7. Вече, но тя 7. Има всички шансове. Да си продължа. Няма кой да спре тази вече много дълбока омраза, която се създаде между етносите и между религиозните течения, особено ислямските течения, защото християните в момента са мълчаливи, тихи, нямат нищо, но всеки момент биха могли те самите да се въоръжат и да тръгнат да се пазят от... Да кажем, това не е невъзможно, защото в момент, в който се получи пряка заплаха, усещане за такова, да, те, да, ще те, потърсят. Те потърсят. Обаче, има ли гаранции, че тази водена в Сирия война, страните, която я водят, са в състояние да я, ще използвам израза, да я консервират само в територията на Сирия, така че да не излиза и да дава странични поражения? И смятам, че общото това ще се опита да направи да я консервират, но има и още нещо, което е, че чрез този конфликт вътре в Сирия, който ще го държат, е като лампата на Аладин. Винаги може някой да реши, че може да отвори, да пусне духа от лампата и да той да тръгне или към Турция, или към Израел, или към Ливан, или към Ирак, или ако ще към Йордания, защото вероятно сте запознат, какво се случва в Йордания вече. Ще там започнаха демонстрациите срещу краля. Да. Да. Като сега някой твърда, че е някаква пролет също. Не е май пролет. Краля на Йордания е символ на пролета. Аз съм слушал интервюта. Това е европейски политик. Много европейски, много така начетен, много, но и там му се случват такива проблеми. Колкото до Ливан, споменахте Ливан, те подготвят парламентарни избори. И Хизбула се готви най-пълноценно да ги спечели. Тя е да ги спечели, там си имат една конституция, по която много трудно мога да се раздвижи, което да било. Или иначе... Но Сирият ще са тези, които винаги биха могли да бъдат препращани някъде. Имаше нещо, което преди време много ни впечатли за голямата война и битка, която водят ушким Хизбулах с така наречените ИДИЛ, нали, които са, би трябвало да са кръвни врагове, но бяха прехвърлени с помощта на Хизбулах, с рейсо на Хизбулах. Едни много... Това стана наскоро сравнително. Наскоро, те така ги спасиха от погром. Ги да ги избият, да. Включително качиха ги на рейсове, осигуриха им транспорт, т.е. и път, сигурен път, по който да могат да минат, осигуриха им даже места, където да си отпочинат от пътя, за да могат да ги прехвърлят на места, където не би им се случило нещо. Еми, това е същото, когато голяма велика сила като Русия твърди, че се бие с тероризма и световния тероризъм и в същото време са рамо до рамо с Хизбулах. Еми, добре, е. Обърках се много, публиката ни най-вероятно за повече. Да не се обърка още повече, ето ви едно помагало, рецепта срещу объркване. Ориса ни да избираме четвърта част, четрилогията на Нидал Алгафари. Прекрасни части от един роман, който започна с... Как беше Аллах? Боже, защо Боже, Господ лъже? Да, Боже, защо Господ лъже? Аллах, лъже. Милост нямаш ли? И трябва любиш ли ти Бог си? И тази да, е финалната четвърта. И тази четвърта. Е финалната, да. Изключително ценно, вкусно като стил четиво на Нидал Алгафари, който освен, че е писател, пиар, журналист и един мраколог по тема Сирия, защото там няма как да си друг, освен... мраколог, т.е. политолог, който гледа реалистично към това, което става в Сирия, което означава мрачно. Благодаря за участието. След няколко минути новини в ефира на телевизия Европа продължаваме нататък.